Добре. Здравейте на всички. Това е The Forest епизод 2. Вау. Това е един доста голям двор. Казва. Подявай ли те правиш тук, брато? Пъста, брат. Добре. Нека кътнем булшита точно сега. Това е епизод 2, но няма да бъде в ония тъп свят, който го правих синглплеера. От сега нататък поредицата ще бъде с Борис, който е приятел от истинския ми живот, не интернет приятел. Така че да, с него ще снимаме The Forest. Той тук е развил един уръл с негови приятелчета, които също ще развиват урълда тук. Така че ще виждате нали, така, доста голямо развитие на този уръл. Първоначално, какво ще ги разведем и с къщите? Що? Не знам по-точно. Тя е доста симпл, така че... Това е буквално симпл, да. Имало е втори етаж, обаче той е забрал да сейфне. И да, няма какво да показвам толкова по втори етаж. Иначе готино местенце има някаква такова, може си пувкам в него. Що водата не може да си пие тук? Може, ама е отровничко. В смисъл мръсне. А, и как да можеш да пиеш по една глътка на веднъж и няма да умреш. Ела е от тук. Къде? От камерите се пие. Ето тук. От тук не? Ето тук. О, да, може. Добре, как да изчистим? А, верно, стана му лошо. Просто е непитейна вода и прямо можеш да събираш с коф, в смисъл с тенджерката и да си я вариш на огъня. О, готинко. Примерно. Ми, добре. Трябва, между другото, аз тук ще спалнах в уръл, не тук ще ми прием малко и трябва да отидем до вилич, трябва да трябва да заведеш до вилич, братал, си взема ролпи и такива глупости. Аре, отиваме. Аре. Там, между другото, отпред имаше някакъв селянин. Чихо бин. Къде е вилича? Там мисля, че. Значи тук, с сведения на тия глед, натам е планината, натам е океана, тук има една делта на една река, която всъщност има и езеро там. Значи тук има абсолютно всичко, брато. Освен дървета. Да, е дървета на там. Значи всяка вид вода. Имаме река, езеро. Опа. Море, всичко имаме. Да, жив съм, това важно. Брато, знаеш колко много време отнема. Представяш сега да умра, т.е. верно ще се върне сейфа, нали, моси. Се лодна с сейфа, обаче. Ходих сигурно някакво около 2 минути пешачката и повече от 2 минути някакво до, от спауна до тука. Това е в края на мапа, в смисъл. Да, буквално е в края на мапа. И аз се приготвих тук да се бием с туземци. Що бе? О, его. Ей! О, трябва ли да... Чекай, трябва ли да се бием с тия, защото аз съм с най-бейсик. Омага, те идват. О, брат. Чай. Ей. Брат, ти си прото, искам просто ги избиеш, аз ще се дострани, ще снимам. Не, бам, сега ще хелп. О, тия са стиент направо, брат. Тия са много високи, бе. Да, това са... Това са апдейтнати канибали. Само YouTube дано не ме банна, че тия са голи, брат. Стига да не е алкохол и наркотици. И да не офендваш никой. Да, то бе 2016 как може да не офендиш никой, брат. Сега някой се тригърва. Тригър. Само като кажа... Бата, каквото я кажа, като каже някой цвят, бата, и всички са тригърнати вече. Русист. О, това не ме отровиха тия на буровинки. За първи път. Та вода пие ли се? Не. Късно. Вече си пинах. Окей. Това ми е тъпло. Има ли роб? Взема стикове по мен. Да, да, стикове на унитрат. Ама... има плата, добре, супер. Значи това де-факто не е сел. Но това просто са две къщи. Още идват. Това си е рибарските май просто. Окей. Okay. Майко. Чай. Качи се горе. Къде се качи горе? Ето. Къща, брат. Моля, скача горе? Да, гледах го в едно клипче. Верно. И ти ли? Това е много добро, брат. Това е много готино. Не знам дали те могат да се качват, но... Еми, ще разбереме след малко, защото пичага отляво се засилва, брат. Какво случва, брат?
Знаеш, просто им ако им подпалиш къщите, дали ще изгорят? Окей. А ще седим тука, не моли, просто слезем да ги пречукаме бъ. Можем. Ми, дай тога. Опа, чай да не изгорим. Батата ма тръгнах и чаках направо стана на Помфиле, брат. Реалистично погледнато начин могат да се... Да, разбрах, че могат да се качат, като опичай беше на другата къща. А, да, жена, брат. Брато, това прилича точно на Кара Делевин в Suicide Squad. На Enchantress, сети ли се? Да! Точно на нея мяза, брат. Някакво... Писниският живот е супер красивата в играта. Ще има на кучка, като трябва да убия и да взема зъбите. Вълното си гледаш тази жената и някакъв ти замахва за теб. Ефо, този клип ще бъде... Опа, извиня, ако съм тоцел. Ако въобще мога тоцел. Този клип ще бъде някакъв такъв кликбейт, брат. Ще сложа снимка на Enchantress-а и снимка на Кара Делевин как супер яката, брат. И ще напиша с големи букви, такива главни, намерихме на яката под къв The Fortress, брат, или нещо такова. Брат, това винаги като се обърна си зад мен. Еми аз не знам на къде ходим, защото... Между другото си обърснах мустак. Буквално... Но в играта, не сме. 10 човека убихме, а е 5 минутно клипче, виж, още... А аз още нямам роб. Току-що почнахме да го записваме и ти вече сме избили 10 човека. А да, пичове, които гледате, за сведения, този World в момента е на нещо сорта на 30-ти ден и затова всичко е много по-напреднало. В смисъл канибалите са много по-силни, вече мутантите са излезли и така нататък. И затова канибалите са по 2 метра и нещо, че са някакви мутирали. Добре, ще ходим ли да взимаме роб или... Ами аз роб тук не намериха. Кво? Грифоста! Грифо през човеката! Аре, стига, брат. Оф. Пак ли се почва? Аз вада тежката артилерия, готов ли си? Запали ли ги още? Какво се случва, брато? Е, тия не са чак толкова опасни, тия са тия малко по-жалките, ама ще му убият, брат. Къде си, брато? Бие се. Айде. А, то се стъмва. Аре да влизаме в къщурката и да се махаме, защото това не е много готино, брат. Готово. Това още диша, бе. Аре, умири, бе, копаленца. Къде си, брат? Аре, да бееме към къщата, бе. Ти диша, че трябва да ги убием. Що, бе? Чу, че се изправят. И добре, просто ги стои да живеят, брато, ще трябва да си такъв садист. Може си хилят. Ай, стига, брат, какво е смешното, брато? Добре, бягаме вече. Чакай, тук още има живи. Къде си? Добре, видях светлина. Светлина ли? Да, ето, идват лагера, значи има още ханебали. Еми, аре бе, брато, наполовин кръв съм с най-жалкото оръжице. Имам само малко захапване, брат, и той е сникер, също се. Аре, стига, бе, брато, не ме натегай толкова от самото начало. Попия хапченце ли? Няма, изпих единственото хапченце, което имах. Какво е това? А, то печава просто бил с фенер. Аз го взимам. Взимай един канимой грам и грабвай го под ръка и тръгвай. Прош взема... А! Що имам клуб? Ето къде можеш. Имам клуб, ти ли си ми дал клуб? Не, паднал от някой от канибалите. О, а клуба готин коле? Да, аре фащи. В смисъл, бие много демидж, но е много бавен замах. Значи, замах с... перфектното оръжие за мен. Еми... Там какво е това? Това е шина. Аз ще си я взема, бат. Верно, бат. Ми да. Поне си взема съдърве. О, геро ми замръзва обаче. И моя, много осетен на тази вечер. И какво като замръзне, какво стана? Ми, нищо. Става ти топката на съветки. Какво ми става? Топките ти стават на съветки. Не бе, какво става лежит? Еми, съветки. Не, нищо не става, не знам. Нищо не става. Топките ти стават на съветки. Просто хващаш менингит. Фу, казах, просто фащаш менингит, нали? Нищо, нищо, кой знае какво. Просто менингит и малко кенсър. Нали,
Да, малко кенсър, менингиче. Са къде? О, гина тук. Айде. Аз ще сложа шината и така на пътя, за да може, ако дойде някой да сеща, да не мога влезе толкова лесно. Ето, геройчето ми се стопля. Аре да дадем. Не, всъщност, аре да спиме, защото вечер ще си е бал майката. О, не, не. Тук ли ще спим? Не можем да спим. Не, не можем да спим. Що? Ми... Защото, примерно, прието е, че сме спали скоро и имаме прекалено много енергия. Виж? Има си такова като часовниче на режима за спане, също си. Някакво такова. Пише, че... Виж? Не, аз мога. Ти можеш? Да. Как можеш, брато? Мога, брато. Аз не мога, защото имам... Аз не мога, защото имам супер много енергия. Окей, ще просто тичаме така в кръг. Аз ще изгоря едно зайче, ще го хапна. Искаш ли нещо за вечеря? Имаме... А, да. Чушки. Значи... Гаден бъбрек на заек и... А, тако. Аз знам какво ще имам. Как се кажеш това животно, забравих. Куштър. Виж, виж в огъня. Виж в огъня. Аз това ще имам. Крак. Ми това е, бат. Толко. Колко му е? Един път можем, бъд. Какво ти пука, бро? Аз ще изям... Чакай, ти ли го изяде? А, не. А, не, ти го изяде, бе, брат, ай стига. Без искам беше. Хубаво, аз ще изям тогава бучето. О, да. Какво стана с кръка ми, бе? Ми стана на бутче изведнъж. И това изведнъж стана на бутче. Беше всичко е бутче, брат, какво ти пука? Аре да почнем да строим, искаш ли? Добре, аре какво ще строим? Така не, че няма да се спи, ще до от канибайта пушни. Да, вечер няма да се спи. Аре. Какво искаш да строим? Втория етаж ли? Да. Я направи проекта на втория етаж. Аз веднага взимам дръвчета ти. И ми се доспа. И идвам. Ще направя първата идея, която си беше прогончал. Добре, искаш да ми кажеш, сега трябва да слизаме додолу, до рекичката, да вземе няколко дръвченца с шейната, нали? Това искаш да ми кажеш. О, чакай, е, да, няма. Май го хакнах. О, хакнах го, не нужда се качвам догоре, брат. Просто отдолу? Да. Гениално? Да. Никой нямаш след. А ти, о, и още една шейничка ме тук. Чакай! Не! Е, що? Не съм ги проектирал с прозорци. Какво ти пука? Сложиш прозорец за другите просто. Е, тия другите мога ми сложиш прозорци на тия там. Е, да, но все пак. Исках, добре, все там. Исках повече прозорци просто да има. Нищо. А, тук ще сложиш и врата? Ето. Добре. И тук какво ще бъде нещо като балконче? Да, и тук ще е външната част, която ще е оградена с стик фенс. Да, ще ще го проектираме няма. Ще се получи много добре. Обате, слушалката постоянно ми пада и имам чувство, че направят хората мимче за това, брат. Като постоянно си бутам слушалката на вход. Е, така си, направо си завръв тъпънчето, брат. Ааа, любимото ми. О, да. Я кажи нещо да оглуша, брат. Ааа! Ооо, муцка, любимото ми. Е, така съм свикнал да цъкам CS. Слушалката вътре до... до макс. Ти колко шини имаш? Пали, две шини ли имаш? Да. Добре. А, какво стана с канибалите? Ти донесе ли канибал някакъв? Не знам. А, да, видях канибал до нас. Абе, мога виж после на клипа, виждам къде. Някъде далече беше от нас горе, ама го виждах от оградата. Даже не знам дали го снимах също. Би трябвало да съм го снимал. Защото ни трябват 49 кокала. Охо. И... Трябва да направим такова bone shit. До къде да го занеса това? Кое?
Шиничката? Ами... О, не. През нощта има много канибали, не е препоръчително да Той правим героти не се каквото ли и да е. измори най-накрая, брат? Е, ние такова шано ще събираме. Ама точно тук има селото. Сеща се как шано. Шано Те е го така, вижда. е така тихичко. Ти фенерче ли мъжа? Да. О, мъгът, това баси якото. Откъде го взе? Намерих си го в една пещера. Това си якото. А, виж колко съм измъчен, брат. Трябва в трети епизод вече да имам всички айтеми, брат. Защото направо искам да умра. Толкова бавно се чупат с този инструмент нещата. Да, между другото, тази брадва, която намерих, която е моята, намерих в една пещера, която беше супер дълбока и трябваше да мина през няколко... смисъл, през цялата пещерна система и трябваше да мина през няколко различни пещери и да се потопа през някакви води. Също съвсем О, осложнено не. такова. О, не, някакво копален си идва, брато, бегам. О, фак. Мо, дойдеш, ако искаш малко ми помогнеш. Опа. Опа, при мен са двама, вече влезеха в базата. О, фак, идвам, брат. Ще го доведа и то споко. О, в момента подскача ми е така на всеки скок, виждам как се млатиш с тия, брат. А, тук му опра стената малко. Чакай ти докато ги убиеш, аз опра стената. Е, тък му ми тряха кости, брато. Ево. Между те свършиха работа тия пичо, ама не му опра стената нещо. Да, трябва ни такова. Пускаш смола Какво? А без дървена смола, ние трябва да оправим Аха. стените. Екатинко. Добре. О, ще идват. Стой сега, ако му използвам. Брат, това е единствената игра, в която парите са ти за нищо, освен да си палиш огънчето с тях. Ние си в рулетка, правя. Не, не ти трябва за нищо друго, брат. Добре. Няма да спим вече, не ти ли да спиш още? Я чай да давим. Да, аре. Бързо, Така. че идват още, брато. Не, сега сутринта ще са дошли вече, или какво? Не, просто да преспим и за да ги виждаме по-добре. Аз си направя болна армор, дарче. Да, той е най-добрият. Окей, ай сега отивам за дървета. Не ми стига Имаме много болен. кости. Вземи всички кости, които можеш. Чакай, че си сложа болна армор. И ела да построим оградката. Какво? Да отидем за дървета ли? Дай, ама първо да построим оградката. Добре, хайде, чакай стоя. Апнай снакс. Постава, изкиха ли се? Да. На здраве. Мерси. Бата, толкова много маркери има на този мап. Да, сори. Товари ти очите, нали? Не, че ми товарят очите, Залиш просто... едната. А кое? Залиш едната. Взех я едната шина долу, аз даже съм я напълнил Да, малко. окей. Идва ми втора шина. Е, сега ще... Такова, ама... Още няма ми свърши работа това, врато. Кое? Тази кирка! Тя е за нищо, брат! Сега ще ти помогна и заедно ще чупим дървета на хълма. А може ли го правим? Да, едновременно просто ще ги удряме. Се чупат супер бързо. То аз ги чупа супер бързо, пък ти ако ми помогнеш. Игра ми се измори, не мога да удря повече. Успокой се, Да, мойка. почини си. Айде, Едва стана сега сутринта, беше си изморена, расти ако искаш. Това е като real life, бе, брато. Опа, не бе, це. Добре. Добре. Аре, това дърво са. Окей. Ама изглежда по-лесно.
Не чак толкова бързо, колко се надях. Е, не може с два удара, но все пак. Хайде, хайде, хайде. Може би трябваше, да я знам, смисъл, този World е така доста развит, хората веднага си мислят, че така се почва, също това доста време отнема да се направи. Всъщност почвате хора в храстите, Go, Boss, с една пръчка и един камък. Да, нещо, нещо. Не го е, виж колко бързо стана. Да. И що винаги дърво тръва към мен да пада, брат. А това е готово. Пълно едното. Добре, кое дърво? Само това ли беше? Тук му? Да, още... Кое? Това дебелото, дебелото. Добре. Между другото няма всичко да снимаме, да знаят смисъл, между епизодите има някакви неща, които ще развиваме, които са примерно скучната част. Примерно в момента чупиме дървета и това навероятно ви е скучно, но по-натам ще го изрязвам или въобще няма го снимам това. Като чупиме дървета и събираме такива неща. Но ще има прогрес между епизодите, така че ако ги следите ще забелязвате нови неща, които се случват. Логично е. Можем в следващия епизод да отирам да... Направим малко пещерни разходки. О, да, в пещерите, да. В пещерите ще бъде много брутално. Само не знам какъв клик печи измисля за това. То не му е нужен кликбейт. Влезнахме в намайк ти... и, виж, и виж какво открихме. 10 лайфхака в намайк ти. Това мисля, че като Pornhub... Да, такова някакво... Виж какво намерихме в намайките путката и... Почти нелегална тайна за оголемяване днес. Преди да го забранят със закон. Преди да го забранят със закон. 20 см за 2 дни, виж как. Какви 2 дни вече ги дават по няколко секунди. Не че знам де. О, вчера видях в Pornhub някакво клипче на League of Legends. Без да идикири. Да. Има пародия на Overwatch с тая Aleta Ocean, брато. О. Та прича на, на по-силиконовия вариант на Адриана... Не, чай, чай, какво? Какво казах? Да, на Анджелина Джоли. На Анджелина Джоли, да. По-изкуственият силиконов вариант с гаден акцент. Да. А, да. Тя каква е? От Германия? От Украина. Или, или не, не, от, не от Украина, ми от Унгария, ако не се лъжа. Ще говорим за порно звезди в момента и ги разбираме реално от това. Не знам. Видях го по телевизията от новините. Да, аз не знам за какво говоря. Какво се случи? Не като да не си имаме гаджета, нали? Не като да имам 100 акаунта в Brazers. Ще видеш един. Може, брато. В, между другото в HLTV, той е сайта за CS, брато, беха пуснали цяла страница се бати супер нови акаунти за Brazers, брато. Значи там гледаш темички, нали, за мачовете, хората ги коментират по едно време. Free Brazers аккаунт гледаш, брато, и някакъв печага го е пуснал и гледаш как тази тема е топ темата за една седмица, брат. Добре, направихме. Да, сигурно за 2 минути вече са иззети акаунтите и се сменят. Не, ти, ти можеш да ги ползваш, ти не мога да ги сменяш, май. Обаче ги бамват акаунтите след време, това е тъпото, когато ги ползват много хора и от Brazers ги бамват. Добре, ще спираме с тази тема, стига толкова. До тук беше с Brazers. Добре, че има видео едитинг. Ако гледате това в клипа, представете си какви неща е изрязал. Не, бе. Аз това няма го изрежа, между другото. Аз този клип мисля още да не го изрязвам. Ей, какво са тази хора? Добре, сега какво друго ще правим? Така. Трябва ни... Още съм жертва на канибали, за да си довършим... Ей, вече можем да оправим щетите по стената яла. Защо, взел си смола, ли? То всъщност, да. Аз имам едно, обаче. Върши ми работа. Щетите между другото са от мен, защото докато ги ударях с брадата... Върна! Да. Я, я, оправи това за водата и това за рака, ако имаш. Кое за водата направя? Нямам такова, брато, имам... Нямаш ли? Не, имах само едно. Окей.
Айде ходим на лов. В? Чай да сейвам първо, чай да си. Къде искаш Това да ходим? сейвам. На лов. На лов? За? На лов за елени. Оо, айде. За сърни. Аре. Или за прасета. Искаш ли да отидем за диви прасета? Може да. Те са в планинската част, трябва да прекусим реката. Сега им дали съм... Да, имам някакви запаси в мене, така че би трябвало сме окей. Okay. Аре, фанам някакво прасенца и да... И да... Приключиме с клипът. За да не става прекалено натрапчив на хората. Добре, имаме сцена между. Верно, аз си изимам едно за... Аре. Окей. Okay. Чакай. Има вода, аре, тръгваме. Аре, дай му. Тук между другото... Мисля да спусна платформа. Каква платформа? Ето тук. Което да спуска въже чак додолу. А, това е готино. За да се вземе по-бързо. Защото за са... Можем... Чай, не знам дали можем да слизаме така, но... А, добре, сигурен, че трябва... Аз не сейфнах. О, аз не сейфнах, бро. Аз ще се върна сейф нещо до... О, не умрях. Какво става? Умря ли? Буквално скочи. Не, не умрях. Скочи под високото и паднах долу чак и... Не добре, чакай, ще сейфна първо. Чай, че забравих сейф. А тук си по-паркур, отколкото в Assassin's Creed, между... Ми... Може да качваш вертикални склонове. Да, е, да, ама да... това не е много паркор, просто се възползваш от физиката на играта. Тихо. Брат, той има и по-лесен начин. Bazaar.bg, брат. Виж как слезнах. Да. Абе, буквално убих заек. Взех му, смисъл, взех му трупа и се спал на гущера, така под трупа му. И убих него. The fuck. А, между другото, трябва си... Опа, търчи това. О, искам да го убия с копия. О, цели ли го е? Ей, майк. Честно съм си... Бати снайпа, бе то. Е, бати снайпа. Добре. Ще го оставим тука си лежи. Тука не е ли студено, ако отидем нагоре към планината? Да, студено. А то какво ни трябваше, за да ходим в планината и да сме окей? Okay? Еквипни си кожа от елена, ако имаш. Нямам, имам кожа от лизард само. Всичко си еквипни. Еми, само това имам. А тук има планински села. Мисля, не сме защитени от книбали. И нагоре има. Я. Които са доста... И планински села има. Може ли от тук да вземе такова, да си взема роб? Да, въже. Точно това ми трябва, това ми трябва, брат. Ако намерим въже. Мисля, ако намерим село, де. Защото не съм сигурен точно къде са, но има планински села. Добре, как разбра, че измръзвам и умирам? Няма да умреш, споко. Няма ли да умра? Просто ще измръзна. Окей, това звучи окей. Просто ще измърз... От време може да си правим огън, за да ядем и без. И ще получим минингит. Да. И хепатит Б и спин. И... да. Окей. Това ми е любимото. Особено хепатит Б. Значи, це не ме кеф толкова, но оно бето... любимото. Ма, вкусно. Тук е много готино, нека си. Самия сняг ти радва очите. Не, на мен ми е някакво... Просто все едно не са текстурирали земята. О, какво? Що? Какво си? Ако си извикам прасет, ще избяга ли какво? Моля, взема кожичко от него или? Ами не знам, май не вече. Но има много месо. И можеш да вземеш главата му. Охо, бате... Найс. Може после да си вземем някаква глава за базата да се закачим. Като трофей. Хайде, хайде, хайде. Арч... О, тук измръзвам между другото. Споко. Е, давай споко, ама... Опа, чумка ни бъде, чумка ни бъде. Бате, не искам да измръзна и да ме изядат, сеш се. А, прасетата между другото нападат, а затова нех си казах, защото се приготвих да... Нападат ли? Да. Дори без да им направиш каквото и да просто чаджват в тебе.
Лесни са за доджване поне. Да, че много се прозявам, бата. Къде избегам? Къде избегам? Тук съм. Чай са. Идеята не ми не е... Не те виждаме, брато. Ето. Каква ти е идеята? Още едно представиш ли? Да, аз го подминах там. Тук мога да... Да аут измръзна за малко. Съм е готинка, окей. И сега се връщам студеното си, бама. Гледаш ли снайпа? Да. О, добре, бе. MLG Edit трябва да ти направя на тия снайпвания, брат. Знаеш колко време от не да се науча. Добре, аре... Да си копието и ти. Напри си копия, от две пръчки. Ох. Но то ще е само обикновено копия, аз нямам с какво комбинирам. Аз съм с обикновено копия и аз. Обикновено ли си? Да. Добре, хайде. Виж, виж пръстето е там. Виж къде е лечи. Къде? Ето го, виж на къде гледам. Да, виждам, да е. Виж къде го снайпнах. От тук ли си го бил? От тук го оцелих. Найс. Чекай ми купите. Дайте го. Дори не ни трябва вече толкова месо. Просто го убиваме за фън. Е, това е много садистко, брат. Шшш, фигара сме. Аз дори канибалите не може да бил. Хора, go vegan! Такъв също... О, палатка! А! А да има роб. Можем да сейвим тук. Аз ще си сейвим. Айде. Няма роб. И ще си имам правим огън. Ами, за какво ни огън? Да е по... по ролплей. Не ролплей, просто сме глупаци в момента. Между другото, мога да хапнем също герой ми, не знам дали в момента е гладен или не. Това ти кам. Що не знам дали ми е гладен или не. Просто стомаха му е такъв тъмен, не е нито светъл, не е нито схих, че е гладен, брат. Той не знае какво иска. Празен ли е? Ми, не знам. Просто е сиво. Да, значи иначе ти си е гладен. Не, бе, не мисля, бе, брат. О, фак, о, фак! Бе, в снега не би ли трябвало да си изг... Аааа! Гледаш ли, гледаш ли? Гледай ме. Гледай ме. Какво? Чакай, бе! Ще си хапна малко. Кво ти гледам, бе? Че, как да си хапна моето? Ето. Не, той не бил гладен, той си бил наяден. Аре, такова ме на някъде, че ми писна. Трябва ми роб, брат. Аре, бе. Чакай, натам се връщаме към базата. Добре. Айде нагоре към планините. Ох, брат, то ще измръзне, ме. Аз не съм ти тука Христо Проданов да качим Еверест, брат, ай стига. А що махна огъня? За да не ни проследат. Да, това са глупости вече. Някак ни проследа, дай сега. Не се шугам. Доста добре са направени калибрите. Ела, тук ще ходим по топлата част, за да не избързам тук. Да, готинко. Добре. Няма ли нещо, което да убиваме, нали? Тима да убиваме неща, искам да... Ооо, какво е това нагоре, бе? Кова е тази стена, брат? Какво е това? Скали. Това скали ли са? Мен прича някаква стена, брат. Скали са, да. А, верно са скали, бе, това. Отдалече мязна стена. Може би била древна стена? Това е The Wall от... от... Game of Thrones. Верно. Ебе, виж напред това, какво е пак прича на стена, брат. Winter is coming. Та зима я чакаме вече 6 сезона, брат. Вече 6 сезона порно, докато 6... дойде тази зима. 6 сезона, не гледаш как накрая в последния... Всичко ще се случи в последния сезон, не знам как ще го направят. Сигурно.
Скачаме ли Мартинчо нагоре, умре. защото мисля, че умрем? Нагоре вече няма нищо. Търсим се лама, жу, докато се чуеш. Да, чуда се, защото... Какво ни ще направим, освен да измръзваме? Но... Не виждам село тук, никъде. А в момента сме толкова на висок, че би трябвало да видим се пак, нали? Да, че че, ето тук ще видим. Добре. Значи, там се отдалечаваме от едната база. А теб на снега ли са? А, напред... Чакай, а не, това са дървета ли са това напред? Май са дървета това. То зае как не умрява, брат. Ами... Да, дървете са. Ще ги намерим. Никой не те виждам, брат. Винаги ми изчезваш такъв някакъв. Я ме намери са. What? Къде си ме, брат? О, мой гъл, брат. О! О, аре, аре, ще снайпи на далечното. Задържаш десен и цикаш ляв. Е, близо бях. Виж къде, виж колко далече бях, брат, това, аре стига. Също обясня мърника, така трябва да си откуши. Значи мърника ти е... Мърника ми кое? Също кажа. Показалеца ми или какво? Че? Не, даже показалеца не. Мерника ти е леко отдясно на показалеца и малко по-ниско. Аха, окей, мерси, ще ми каза. Да си знаеш. Та пещера, аз мисля, това планина е толкова високо от фък. А тя още може да се кача на нея или просто не може да се? За сега на върха не мога да се кача. Ме се успирате до някакво място. Но пък е много готи. Те пише, че след горе 14 дни ще пуска цялата игра, ме. Е, че би трябва. Не, това е следващия апдейт. А, ще пише, че... Не, бе, пише, че... Че май тогава ще пуска цялата. Няма да е бърче Early Access, май. Къде го пише? В смисъл, в играта? Да, бе, в играта ме го пише. Опа, виж какво намерихме. Арена там трябва да има такова. Аре. Ай, то става тъмно вече, между другото, така че... Да. А да направим едно... Харакири камикадзе, брат, той да приключим. А да, щом видиш тия до теми... Да, вече ми е ясно, че малко си е бе майката, брат. Ти знаеш, аз съм бил тук... Да, аз тук бях на клипа ми, брат. Тук няма роб, обаче, май. Ето, само е това въже го има, то това не мога да се взима, май. Трябва да има. А тук има алигатори, ако не е роуп. Това е алигатор или така ми се струва? Това е алигатор, брат. Моля го убия или? Да, можем. И ще убием. Ма е много труден за убиване. Ма аз пробвах му той избега, бати смешния алигатор, брат. Ой, има гъби. Дано не са от тия халюцигените, брат. Опа, чакай, не мога да говоря за такива неща в клиповете вече. Добре. Че са? Аха, ето още едно куфърче. О, фак, това копаленце още е живо. Аз ще ръгаме, врато. Не, пропусна го от 1 сантиметр, аз съм най-жалкия, брат. О, има куфърче във водичката. О, има и блюбери там. О, може си пи на водичка тук. Дано да не умра, по-са. Това е река, така че би трябвало да не умреш. Ами, даде ми малко демидж, не му хареса водичката на печата. Много, много голем каприз да го ява. Тук няма нищо, не? Дай да направим един временен шелтър да сейфнеме и да... Свършим с видеото за сега.
Изгаси светлините, за да не ни видят отдалече. Добре, давай. О, даже знам на къде има селото. Ела тук някъде напред. Добре, махни го селото, дай. А, тук виждам светлини някакви, май. Имам ли това са храсти? Напред тук време на шелтър да може да сейфнем, пък колкото. Ще ти хъпна го построя. Сега повече ли става, че? Добре. Аз Сейф. не мога да имам. Я спиме. Спиме? Добре, май не ми Няма. дава. Да. Не ти дава, не? Нищо, аре. Свърши Нищо клипа. сейфаме. Добре. Пичове, надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте един thumbs up. И ще снимам още такива глупси с Борис и да, може би ще ги едитвам за напред повече, са по-кратки. Не знам както искате, фейскама го преместих долу в ляво, така че не би трябвало да пречи май. Добре, това е всичко от нас и чао!